Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги, благодаря Ви за репликите. Бяха важни, засегнаха важни неща. Отзад напред, господин Камбарев, репликата Ви не е към мен, тя е към други колеги, те ще Ви отговорят. Не съм казал, господин Георгиев, че няма значение финансирането на политическите партии. Казах, че в тази афера това не е централният въпрос. А че има значение на финансирането на политическите партии, това е извън всяко съмнение. И ви дадох пример, че ние сме били последователни в тази си политика и господин Радостин Василев го потвърди. И ще бъдем последователни и ще участваме в този дебат. И смятаме, че това, което се случва, е петно върху политическата система. Заради начина на финансиране. Заради това, че отворихме кутията на Пандора с финансиране. И получаваме резултатите сега. Но най-интересното в трите реплики беше темата за противоречието в изказването ми, сегашни и предишни, по темата Магницки. Няма никакво противоречие, господин Василев. Първо, тук става въпрос за 8 щатски прокуратури, които са провели разследване за престъпления, извършени на територията на Съединените щати, на територията на въпросните щати. Както знаете, Магницки не се занимава с това. Закона Магницки, както и санкциите. Това първо. Второ, няма нито едно доказателство за санкцията Магницки относно нашия колега Пеевски, тъкмо обратното. Ние проведохме нашето разследване тук в България и констатирахме, че такива данни в българските институции не съществуват. Нито за златните паспорти, нито за каквото и да било друго, а то там основното обвинение е това. Трето, този закон и тази санкция е така конструирана, че не минава през, поне докато не стигне до съда, до обжалване, не минава през разследване, през публичност, през съдебната система. Сега тази санкция е в съда. Господин Пеевски обжалва с всичко, каквото има. Нещо повече, нашето разследване се натъкна на много интересен факт, че тези, които скалъпиха обвинението срещу господин Пеевски, те са продавали златните паспорти. И това сега ще бъде доказано в американския съд. Пак кръга Капитал, кръга Нексо, както казва господин Карадайъ. Така вече се оказва. Тоест, нашето твърдение, че санкциите по Магницки, заради което бяхме несъгласни, не са продукт на обследване на американски органи, а са продукт на скалъпен донос в България, който по съответните канали, за които говорих в предното си изказване, са стигнали до там. И ние се постарахме като политическа партия да проведем такова публично разследване и то стана пред вашите очи с въпроси и отговори писмени към всички наши институции. Има ли, откъде са и така нататък. И се оказа, че нашите институции не притежават такива данни и не са, изобщо не са пращали. Така че темата Магницки може би ще дойде на дневен ред съвсем скоро с следните няколко въпроса. Дали няма да е удачно сега да попитаме нашите партньори по тези неща, които излизат и ги има в разследването на техните щатски колеги, в разследването на българските им колеги, може би в това, което ще направи комисията, дали няма да има нужда да се наложат санкции по Магницки, вече истински, на други лица, които през цялото време се представяха, че са носители на евроатлантическата идея. А всъщност се оказаха носители само и единствено на собствения си интерес и не за първи път, но още веднъж ще го кажа. И те компрометират евроатлантическата идея в България. Те правят така тези същите хора от кръга Капитал, говоря и за NGO-тата, говоря и за част от медиите, говоря и за икономическия им екип и за анализаторите, които няколко пъти пред вас назовах с един образен термин говорящи глави. Те
засилват евроскептицизма в българските граждани с тази си своя дейност. И това последното е ярко доказателство. Затова ние с болка се обръщаме към нашите евроатлантически партньори. Колега Цонев. Благодаря ви. За процедура, госпожо Атанасова.